Здравейте, приятели! Ако си търсите бюджетна, но същевременно супер качествена травел въдица с Fuji компоненти и хубав карбон, можете да погледнете Deep Monster Traveler Power Spin. Това е една кратка серия, само от 3 вида пръчки, но пък те отговарят на повечето изисквания при соленоводния риболов от брега. Освен за морето, те преспокойно могат да се ползват за риболов при язовири и реки. Deep Monster Traveler си идват в ето тези твърди кълъвчета, които ги правят супер удобни за транспортиране на дълги разстояния. Тези въдици са точно за случаите, в които искате да пестите от багаж. Първите две въдички от серията са на 4 части, а третата е на 5, защото е по-дълга. Те са с изключително стегнат строй и това, че са на няколко части, не трябва да ви притеснява. Снатките са качествени и нито губите от чувствителност при риболов, нито губите от силата на самите въдици. Преспокойно можете да вадите големи риби с тях. Те затова са и проектирани. Започваме с първата въдичка от серията. Така. Тя е с дължина от 2 метра и 21 см и тест по примамки от 7 до 32 грама. Виждаме изключително стегнат строй, такъв и при останалите две. Имат подсилени Fuji водачи, подходящи за соленоводен риболов, с защити. Имат и качествен Fuji макродържач с EVA. EVA има и в края на дръжката. Дръжките са им сравнително късички, но пък са доста удобни при далечни замятания. Всичките въдички можете преспокойно да ги претоварвате с по няколко грама, 5-6 и нагоре от предварително зададен им работен диапазон. Тоест, ако тази въдичка е 32 грама, преспокойно може да си хвърляте примамки до към 40 грама без никакви ядове. Същевременно това не означава, че не работи добре в долния си работен диапазон. Напротив, чува си супер добре примамки от 7 грама нагоре. Втората въдичка от серията е само да изложи върха, че иначе не се побира, удря в тавана. Тази въдичка е с дължина от 2 метра и 44 см и тест по примамки от 10 до 42 грама. Отново виждаме екстра фаст или супер бърз строй. Тази вече е така за по-тежки джигове, по-големи игли, такива по 30 грама и нагоре, по-големи попери, дълги минол воблери. Общо взето класическите морски примамки. Тази въдичка отново е на 4 секции, отново имаме подсилени водачи, много добро изпълнение. Сега обаче при да оставя трябва да я разглоба. Така. И третата въдичка от серията, тя е така с най-мощния гръбнак, същевременно и с най-завишения работен диапазон. Работният диапазон на въдицата е от 15 до 52 грама. А ако става въпрос за джигове, преспокойно 60 грамови джигове можете да хвърляте с нея. Няма никакви проблеми. С този тест по примамки и с тази дължина от 2 метра и 74 см, това е въдица, с която преспокойно вадите огромни тунакита, паламуди, лефери, дънни риби и каквото ви поднесе морето. Дръжката е изтънена отпреде, имате контакт с бланката, ако искате да ловите с по-бавни проводки с силикони, да тупчете по дъното за дънни риби или за капризни риби. Самите въдички не са въобще тежки, преспокойно си се балансират с стандартните макари в размери от 3000 до 6000. Ако искате да разгледате travel варианта на Deep Monster Power Spin, можете да го направите на сайта на Fustar, както и във всеки един партньорски магазин. Чао и до нови срещи!